Здравейте! Аз съм Вася, а вие гледате Code Fashion TV. Намираме се на Червения килим, хотел Монтесито, където се провежда събитието Мисис България 2021. Ще видим красиви дами, красиви рокли и много блясък. Гледайте видеото! Сега и водещата на събитието ще каже няколко думи. С какво се промени Мисис България през годините? Първо здравейте! Много се радвам, че отново се виждаме и сме, така да се каже, по светски събития. Аз съм една от водещите, тъй като днес ще си партнираме с Мариана Маринова двете. Много ми е трудно да кажа с какво се промени, защото аз за първи път съм водеща на Мисис България. До сега винаги съм водила Леди България като носител на тази титла. Тази година Мариана и Меги Салова ме поканиха да бъда заедно с Мариана водеща, за което много благодаря. Когато съм била гост на конкурсите през годините, мога да кажа, че виждам все по-успели жени, които доказват, че това, че имат семейство, деца, не пречи да се развиват в кариерите си, за което адмирации. Какво очаквате да видите тази вечер? Тази вечер очаквам да видя наистина едни готини дами, които са уверени в себе си, и това, че са майки и съпруги, ги прави още по-щастливи в ежедневието. Вие самата имате ли си някоя фаворитка? Аз съм се научила по конкурси да нямам фаворитки. Определено не успях много време да прекарам с момичетата, видях ги много набързичко, така че все още не се е открила някоя по-специална, но до края на вечерта има още много време. Има ли някакви тенденции, за които вие самата наблюдавате, че следят чисто като рокли или начин, по който се показват дамите? Аз съм за, не ме разбирате погрешно, аз съм много за тенденциите, това всеки да бъде с крак, в крак с модата, но адмирирам всеки да носи това, което му отива, и стила, който наистина показва какъв е той самия, защото много често ни се случва да гледаме някой, нали, супер модно облечен, но в същото време не за неговата фигура, не за неговото тяло. Така че да, следете модните тенденции, но имайте собствен стил. Изразявайте себе си чрез дрехите, които обличате. Винаги съм искала да кажа, винаги съм казвала, че няма ефтино облечена жена, има зле изглеждаща жена. Да, обаче модата пък е една кауза, на която всеки плаща различна цена. Какво е за вас модата? Модата за мен е това, което ме кара да се чувствам уверена, секси и успяла. Много благодаря. Хубава вечер. Благодаря ви и аз. За коя година подкрепяте Мисис България? Здравейте. За трета година подкрепям Мисис България, защото за мен това е едно доста сериозно мероприятие. Нивото на организация е изключително висока в лицето на Меги Савова и Мариана Маринова. За мен е изключително удоволствие, че обличам дамите в трети кръг с официалните рокли, и се надявам и тази година, като предходните, да бъдат изключително красиви, стилни дамите и да бъде една прекрасна вечер. Дано да бъде такава. На какво залагате, когато обличате всички участнички? Залагам на това всяка една дама на първо място да усеща тоалета си като втора кожа. Да се чувства комфортно, да има сходство, нали, на фигура спрямо роклята, и така да се чувства красива. Много благодаря! За мен е изключително удоволствие, че тази вечер ще се коментирам заедно с моята любима, надявам се, другите да ми се разсъдят, моята любима носителка на титлата на Мисис България, Мариана Маринова. За мен естествено е чест да бъда тук, заедно с вас, господина си, и моята прекрасна колежка Елизабет Петрова. И сега ще кажа. Да, само да кажа на хората, защо съм тук. Защо
но на Мисия България. Точно. Сега ще ви кажа нещо, понеже така от много години Мариан и Меги искат да си участват в този конкурс, тъй като видяхте, че това няма как да се случи, защото няма да се омъжа. И накрая решиха просто да го повикат за водеща, така че благодаря ви. И така, тази вечер искам да ви кажа, че ще видите тук на нашата прекрасна сцена 13 невероятни финалистки, участващи в финала на конкурса Мисия България. Истината е, че... Станислава Василева, която е носителката на Мисис България Юниверс. Честито! Много благодаря! От тук на къде? Какво да очакваме сега от вас? Ще има ли някакви изяви извън на България? Ами да, много се надявам да представя страната достойно на конкурса, който ще бъде в чужбина. Все още не знам къде ще бъде, но се надявам да го представя наистина с много гордост. Тече ли усилена подготовка? Ами все още не е започнала, защото не съм и очаквала, че ще спечеля. Но има време, ще се подготвим. И какви са плановете след това?
Ами плановете, още не съм мислила какво ще правя за в бъдеще, но надявам се да бъда полезна и да бъда полезна за обществото. От сърце желая много успех и от тук насетне. Много благодаря, много съм развълнувана и просто още не мога да осъзная емоцията. Все такива хубави емоции много желая. Благодаря много, наистина много съм развълнувана. Благодаря. Хубава вечер. Здравейте, аз съм Боряна Янева, Мисис България International и вие гледате Cold Fashion. А това до мен е Боряна Янева, която е носителката на Мисис България International. Боряна, честито! Благодаря много! Мисис България International, какво е усещането? Ами усещането е, аз съм много развълнувана, за мен е изключителна чест да мога да нося тази титла и благодаря на всички за това, че ми дадаха възможност да сложа тази корона на главата си. Очакваш ли да спечелиш? Ами честно казвам, не. Какво да очакваме от теб? Ами, очаквайте да продължавам да се развивам в професията си, в работата си, да продължавам да бъда със семейството си, да гледам малката си дъщеричка, тъй като аз ежедневно в работата си се занимавам с деца, с специални нужди и смятам да продължавам да го правя и да определено да вървя натам. От сърце ти го пожелавам. Как успяваш да съчетаваш обаче такава работа с деца, предполагаме доста динамично? Ами да, но когато работата ти е удоволствие и когато е това, което ти обичаш да правиш, не е трудно. Много ти благодаря, желая ти хубава вечер. Благодаря и аз много и на вас. Аз съм Поля Пламенова Райнова, Miss World 2021 година и вие гледате Cold Fashion TV. Поля Райнова е носителят на лентата Miss България World. Поля, честито! Благодаря ви! Тази лента тежка ли е? Не, нито лентата, нито короната са тежки. Напротив, усещам себе си много добре, дори прекрасно. Аз наистина желаях корона и лента. И ето, че те се сбъдват. Мечтите се сбъдват рано или късно. Това е моя мечта от цели 15 години. 15 години? Ами толкова ми отне да стана семейна и да имам дъщеричка, прекрасна Хана. Труден ли е пътя? Какъв е пътя към сбъдването на тази мечта? Човек никога не знае по какъв начин може да му се сбъдне дадена мечта. Ако наистина вярваме в мечтите си, те просто се сбъдват. Аз пожелавам от сърце сбъдване на всички мечти. Много ви благодаря, подобно. Какво да очакваме сега от вас следващата година, да кажем? Ами, нямам никаква представа от тук насетне какво ще се случи, но предполагам, може да очаквате само хубави неща и позитивни. Пожелаваме ги. Много благодаря и хубава вечер. Благодаря, подобно. Чао! Здравейте, аз съм Силвия Величкова, Мисис България Юръп. Вие гледате Cold Fashion TV. До мен е Силвия Величкова, която е носител на титлата Мисис България Юръп. Силвия, честито! Благодаря! Какво да очакваме от теб? Ами надявам се, че ще има много полезни инициативи, защото в крайна сметка това е една от целите на конкурса, освен суетата, да се свърши нещо полезно. Аз много така се раздавам за каузи, които са ми на сърце, така че очаквам с нетърпение следващите инициативи, които ще започнем. Кажи обаче, лесно ли се съчетава интензивна работа, интензивно ежедневие, дечица и красотата и червения килим? Ами не, в никакъв случай не е лесно. И някога дори не успяваш да го съчетаеш, просто се стараеш и понякога може и да се получи в някакъв момент. От сърце ти пожелавам сбъдване на всички мечти и да те виждаме все на такива хубави събития. Много благодаря. Мерси.